Добър ден и добре дошли на представителите на медиите. В началото на месеца върнах предложението на Висшия съдебен съвет за главен прокурор и подчертах, че провеждането, начинът на провеждане на този избор трябва да създава доверие в обществото, а не да поражда съмнение. Повторното гласуване в Висшия съдебен съвет не успя да ги разсе. Няма как обаче да се вслушам в призивите за нарушаване на Конституцията. Защото върховенството на закона е фундаментът на демокрацията. България ще просперира, когато започнем да уважаваме и спазваме законите. Затова няма да допусна точно президентът да наруши Конституцията, чието спазване винаги съм отстоявал. Днес подписах указ за назначаване на господин Иван Гешев за главен прокурор, а преди това го поканих, разбира се, за среща в президентството. И ясно изразих своите очаквания за справедливост в основата, на която е независимата и ефективна прокуратура. Отнасяща се еднакво към всички нарушили закона, без оглед на социално положение, политическа принадлежност и участие в властта. Българите очакват развръзка за корупцията по високите етажи на властта, за скритите офшорни сметки, фирми и имоти зад граница на политици и магистрати, за апартамент Гейт, за Българската агенция за безопасност на храните и мобилните инсинератори, за безобразното качество на ремонти и инфраструктурни проекти и много други, за грабежа на КТБ. Изясняването на всички виновни лица и възмездието са истинският тест за новият главен прокурор. Искам да подчертая. Не селективно посочване, а всички виновни. От това зависи дали главният прокурор ще сбъдне очакванията на българите за законност и справедливост. В българския конституционен модел отчетността на главния прокурор приключва с неговия избор. Затова и обществото ни е особено чувствително към тази процедура. Въпросът обаче е в цялостния модел на българската прокуратура. В нейното устройство и функции. В мястото в съдебната система и връзката с други институции. Това е трудна тема, непокътната от 30 години, но нейната обществена значимост е особено актуална днес. Затова започвам широк обществен дебат за промени в Конституцията и ще поканя академичната общност, парламентарно представените партии, институции, професионални сдружения и граждански организации. От ефективността на реформите в съдебната система зависи дали ще постигнем справедливост, пречупване на корупцията, качествено държавно управление и просперираща обществена среда. Неведнъж съм заявявал, че бъдещето ни като нация зависи от нашата зрялост и общи усилия. България ще стане нормална европейска държава, когато обществото осъзнае своята сила и отговорност, когато се засили гражданското участие и контрол върху управлението и институциите. Благодаря за вниманието.